Хайде от мен, приятели, добър ден! Едно ведро и културно добър ден! Ще ги избутаме тия празници. Ей! От Велик ден до Гергоден всички гледаме продължението на мълчанието на Агнетата, по-известно и като Чевремето. О, но сега, ако вкараме нещата в един друг грях, различен от чревоугодничеството, защото, мили хора, започва класацията с работно заглавие «Скандални жени». И ако... Мерси за аплодисментите. И ако не пожелаете жената на ближния си, не сте мъже. Започваме с млада Агнешко, с много, много яка визия. Гери Никол носи скандала във варненската си кръв. От провокативни песни, през разголени снимки, до горещи чатове с родни реалити герои, тя е скандална и това е хит. Визуално е много провокативна. Сега за годините и според мен е малко повече. Ох, тая Гери Никол верно не направиха нищо. Аз лично съм, аз я харесвам, мен ми е симпатична. Плюс това тя отразява абсолютно съвременните тенденции в правенето на клипове, в това как изглеждат. Първо така да кажем, че шоу бизнесът не е място за монахини, за праведни момичета. Знам много неща относно това колко е голяма една инвестиция в този проект, защото това е проект, не е Гери Никол като Гери Никол. Между другото, момичето пее добре, което е браво, защото много по-лошо би било да се прави инвестиция на грешно място, което сме го виждали много пъти. Независимо, че дирекция за закрила на детето иска СЕМ да забрани хита на Гери Никол, момиче като мен, песента достига към момента почти 16 милиона гледания в интернет. Сега друг е въпросът, дали тази музика, нейните парчета, те, доколкото знам, са 3 до момента, дали след 20-30 години някой въобще ще ги спомня и въобще ще ги знае. Яката двара, кой ще я вара? Текстът е много хубав и аз много се радвам, че най-накрая почнаха да се пишат смислени текстове. Прави ни от най-скъпите клипове в България, което е факт. Да не говоря, че в България хората злобеят и завиждат, пък тя успява, за което ева. А за да е пълно щастието, Гери не пропуска да ни покаже, че не пее празни приказки и ни показва яката допара, кажи речи на всяка четна дата, я в Инстаграм, я в Фейсбук. Скандална ми, аз не бих позволил на моите дъщеря така да... няма да я затворя в манастир. Покът се събляко, то как да стане, това е поп-музика. Да си метне одяло родопско и така ли да се снима. 10-то място за Гери Никол, момичето, което знае, че шоу-бизнесът изисква яко бачкане. За Гери Никол или добро, или Криско Бийц. Така че продължаваме напред, тъй като там ни чака нещо много секси. Революционно и винаги в атака. В пряк и в преносен смисъл на думата. Сигурен съм, че в любовната игра на тази жена се включват и униформи на Вермахта. Лошо няма. Аз винаги преди полуфакт нападам Полша, но това е една друга много дълга тема. Деница Гаджева. Ева Браун, народната политика, която последва своя любим през барикади от маси, нахлува в телевизионни студия, стопля междудържавнически отношения с Куба. И ако това не е любов в атака, здраве му кажи! Там знаем, че има един златен пръст, който предполагам, че действително е позлатил бъдещето. Разбира се, извиняйте, това Волен Сидеров, той е толкова интересен, толкова забавен, така влиза по места, бие хора, скача, обижда, както той те привлича. Сега скоро пак избухна един скандал, мисля, че някой ги беше снимал в някакъв ресторант, как тя плаче, пък той пиян я навиква нещо. Селя ви, заказали французите, внимайте какво си избирате, нали, защото... Аз живя на Волен, никога, той изчатка тотално. С посинено око или след трансфер от обятията на доведения син на Волен Сидеров Димитър Стоянов към тези на баш партийния майстор, Деница Гаджева умее да прави скандали и дори и отива. Ужас, не знаех. Вау. Ето това се нарича стъпаловидно изкачане в кариерата. Воленчо трябва да е бил доста волен в пълъвостта си към гаджето на сина си. На това му се вика почти голям член. Тяхното дете е брат на бившата и гадже. Ако за живота на Деница Гаджева трябва да се напише книга, то тя трябва да носи заглавието 100 нюанса Сидеров.
чисто хронологически, първо е по-добре на бащата да бъдеш гадже, а после на сина, защото така всичко хубаво да имаш млади гаджета. Но... най-добре е, че не е с двамата едновременно. Това или е любов голяма, или е трагедия, или е финансови взаимоотношения. Девето място за женската сила в атака – Деница Гаджева, която доказва, че скандална любов със скандален политик може да те направи депутат на 24 години. Деница Гаджева, приятели, даде на света малкия Волен и затова повече от мен няма да чуете лоша дума за тази жена. Както и за следващата скандална дива. Направо съм готов да й подам пръст с надеждата да ми отхапе ръката. Влизам в играта. Александра Богданска, родната хубавица, която скандализира обществеността с това, че бръкна с пръст не където трябва. Или по-скоро не бръкна тя. Както каза тя, с един пръст може да станеш най-известният човек в страната. Звезда бе, братче. Това е златния пръст при Сидеров, тук е другия пръст, който е звездният пръст. Аз тази през живота си не съм я чувал. Моделът от Благоевград беше никому неизвестна до момента, в който съкрушеното и гадже Даниел Петканов, по-известен като Лудият репортер, не помести в мрежата снимки на Богданска от борда на частен самолет, където нечий пръст е разположен уютно в устата й. Да, скандалът беше много гаден и много позорен. И мен не ме кефи това момче, какво направи. Пък как се обичахте, пък ти после като говориш тези неща, ти себе си не показваш неуважение към себе си, ти си бил с това момиче. Какво его имаш ти да се доказваш, че жена ти изневерява? Значи, какъв си ти вкъщи? Дани ми е приятел, минаце, се снимахме два пъти, ужас. Но това ми е мнението. Моралната полиция поде казуса и Богданска беше осъдена по бързото производство. Но тя успя да превърне дефекта в ефект и доби бърза популярност, без дори да пуска порноклипчета от ваната. Със всяко зло за добро, защото това момиче успя да извади страхотни дивиденти от това. Тя в момента се ползва от тази бърза слава, която доби с нейното пръщенце, която сладка е много, аз я харесвам. Изляха толкова негативи, а тя извади само позитиви. Евала на Алекс. Така се прави. Радвам се за нея. Те и него го върнаха да работи в ефир. Коя е тая работа? Осмо място за Александра Богданска. Както се казва, от пръст сме дошли, на пръст ще станем. Е, айде сега, големи моралисти се извадиха в клета майка България. Моля ти се, всеки, който всъщност не моля ти се, ами моля ви, всеки, който не е лапал разни неща по частни самолети, да хвърли камък. Добре, не? Спираме с темата до тук. Продължаваме, приятели, с нещо от по-лекия жанр. Фолк певица с диплома по философия, която знае, че за да имаш готини мъже, просто трябва да си ги родиш, Еми. Кали! Кой го си дете ще кали? Кали! Фолк дивата, която не е привърженик на връзките за една вечер, а за една бременност. С всеки играч имаш резултат. Трима играчи, три гола. 4-4-2 нещата са окей. Okay. Мисля, че Елизабет Тейлър беше казала: аз мога да се похваля, че съм спала само с мъже, за които съм била омъжена. Вие можете ли да кажете това за вас? Така че в този смисъл това е много по-морално. Живееш с някой, имаш дете от него, окей, не са ви се получили нещата. Няма нищо лошо. Звъниш, дете едно, там, дете две, там, дете три, там. И... мама на купон. Аз Кали принципно много хареса, защото това е много плясна човек в устата, въобще не и дреме и си е перде. Кали е горда майка на трима сина, като всеки от тях си има свой личен татко. Това прави Кали любима тема на медиите, хранещи се от скандали. Ека скандал. Хареса си един мъж, обича го, забременява, оставя му детето. Абе, няма лошо всяка любов да има плод. Тя не само е тумба-лумба, а малко и джаста праста. И в тая връзка, вероятно, не е лесно да си имаш до нея. Малко жени в последно време се осмеляват да раждат повече от едно-две деца, така че ако нещо е скандално, нека да е такова скандално. Това е една много весела Коледа.
Магистърът по философия от Софийския университет няма цип на устата си и който не иска да чуе философския трактат без цензура, по-добре да не я пита. Е, тя е много дива. А е дива и е хубава жена. Битка джийка е. Още не е някаква капризна муцка. Тя е една от малкото интелигентни в бранша. Живота е научил, че независимо дали имаш богат татко на детето ти дете в момента или нямаш, ти трябва да си гледаш себе си и твоя бизнес, защото утре може да нямаш богат татко, който да е татко на сина ти. Седмо място и чести почитания за многодетната фолк дива Кали. Пожелаваме и още поне едно дете, пък може този път да е момиче. Кали е много бойна мацка, момчета. Не е уста за всяка хапка. Съжалявам за дислексията. Говори вместо мен. Продължаваме обаче с една дама, която си е направо зодия скандал. С асцендент публичен. За кого говоря, моля. Антония Петрова Небередин. Мис България, мисис Русия, мис ще си нося кожените палта, може да издържи по-дълго време без кислород, отколкото без скандал. Тя като спечели, те оплюха страшно много. Ама то винаги покрай тия титли, винаги някой излиза и казва, ама са тя си плати за тази титла, тя е грозна. Той има и завист много. Ние тук в нашата страна си обичаме да си оплюваме успелите. Тя и визията е скандална. Има доста интересен подбор на облекло, който също така предизвиква разни коментари. Все пак живеем в много консервативно общество. Още с печелването на титлата Мис България през 2009-та, около името ѝ започва да се шуми активно. В личен план за Антония следват отвличания, които по стар руско-пернишки обичай завършват с брак с руски милионер. Тя със сигурност е поработила по въпроса и с тези скандали с предишния мъж, който се биха, разделяха, той влича, не знам какво, това и даде, онова и взе, сега си взел пръстените. Около новото гадже на Антония още няма развихрила се лудница, но това е сигурно, защото още го пази в тайна. Да, което не било богато. Не вярвам. Нека си го пази, няма да го вземем. Тя човек с позиция, с тежка, с крайна, тя си я заявява и не се притеснява от това. Всеки един човек, който е като нея, няма как да не направи скандал. Шесто място за Антония Петрова, която може да направи скандал около себе си и с безглутеново тесто за палачинки. Уважаеми, Антония Петрова има лека обсесия към корони, но пък в предишния си живот може да е била принцеса. То кой знае човек? И то кой знае човек? Няма такъв израз, но знае ли човек? Се опитах да кажа със странна скороговорка. Мерси, аз лично си падам по принцеси, предимно с кайма. Но ако трябва да продължаваме към пета позиция днес, където се извисява един скандално добър глас, с който се бори за справедливост, понякога и ръкопашно. Саня Армотлиева не харесва това. Рут Колева. Колкото гласовита, толкова и скандална, а това значи много. Няма да говоря много за нея, защото да не си навлека някой скандал личен. Тя определено е страшно интелигентно, младо момиче. Много е талантлива като певица, аз също я харесвам и като певица. Единственото, което на мен малко ми идва в повече, че тя има много агресия в нея. Като се случи нещо, не може да го задържи вътре и така директно. Просто скача, така с 200 се фърля и хапе. Здраво. Тя с какво е скандално всъщност? Освен с визията си. Е, кое ми е скандално на видеото? Оранжева коса, бритон, така остра. Борбата ѝ е в кръвта. И преносно, и буквално. Като дъщеря на световен шампион по вдигане на тежести, Рут не се оставя да падне по гръб и защитава позициите си до кръв. Понякога буквално, както се случи при ръкопашната ѝ битка на наказателен паркинг в София. Никога няма да забравя една интрига, където завъртя между Рут Колева, Мариана Попова, Кичка Бодурова и Тони Димитрова. И беше много смешно. Аз тогава също забелязах, че Рут Колева, тя страшна е. Смисъл, там тя се внимава. Не си конформист, това е добре. На повече такива хора трябва да има. Понякога е хубаво да си бяла и добра.
Дали с участие в реалити предавания, дали в музикален батъл с хищника на гръцкото Кичка Бодурова, или за да защити авторските права на българските музиканти, Рут винаги е във вихъра на скандала. Има лична позиция, устоява си думата, ама чак пък толкова те клипчета качва, спира, залива социалната мрежа. Не са ли малко повече? Няма такива хора като нея, нека да не се лъжем. Повечето хора, всеки като стане нещо, така сгъне така малко и стисни и то отмине. Ама ако всички бяха като нея, щеше да е доста по-симпатично. В смисъл, човек трябва да си търси правата си и защитава интересите, и аз съм на 100% за това. Па, стреляме. Тиро, Лиро. Пей, бе, момиче. Пей, по-добре ще. Пето място за скандалния глас Рут Колева. И да ни каже най-сетне, къде е това място по-добро. Момичета, момчета, Рути, ако нагалено просто, Рути трябва да е рекламно лице на бързи и яростни. Защо? Защото ускорява до 100 км за минута. Ми да, даже вече има идея, коя дама ще й партнира великолепно във филма. Ще е в секси, червен латекс, ще маха с флагче и ще пожелава един прекрасен и стремителен ден точно днес. Миглена Ангелова. Вече и в сановниците ще пише, че сънуваш ли, Миглена Ангелова, на сватба е. Тя е отход като набелязва някой. Мау! И хилката направо. Тън-тън-тън-тън. Тъй-ра-ра-ра. Мегито, аз много я харесвам. Кефи ме, да. Кефи ме, защото е така властна, надъхана, надута жена, която влиза и мачка. Много напориста дама, с много успешна кариера. Леко ми е повече дразновението й. И живейте вашия прекрасен и стремителен ден днес. Вече е ясна рецептата на дамата в червено за разкошен пухкав скандал. Интелект, завидно дърслово, плюс щипка женска хъпливост. Пече се на силно загрята аудитория, докато кеш аутне. Миглена Ангелова, да си призна честно, преди години ми беше доста смущаваща, обаче след участието в един реалити формат я преоткрих. Това, което направи тя и спечели един формат, е доказателство, че тя е добър играч. Мен много ми хареса наистина Мигленчето последното шоу, защото тя се видя, че просто ама я през малката Миленка. Дамата в червено има таланта да се забърква в различни съдебни дела. От бракоразводни до опита на еколози да я осъдят за това, че отглежда змии в дома си, като ги храни с бели мишки. Уау, отива ти, да. Отива ти. Пепелянки. Сега логично е да кажа, че са близки по души, но не бих го казал. Но ми хареса, че тя е такава откровенна кобра. Директно идва, заявява, тя съм кобра, хапата и те убивам. И го прави. Смисъл е въл. Ако я пуснат на Корея, жална му майка на бика. Четвъртото място в нашата класация за скандални дами днес отива при мечтата на всеки бик непушач, неосъждан и ерген, ярко-червената Миглена Ангелова. В тази страна има три жени, които удрят в земята всички останали. Кои са дамите в топ 3 на скандалните диви, ще разберем точно след рекламите. Днес подреждаме жените в родния хайлайф със скандал в кръвта. Десетото място отредихме на Гери Никол заради много яката и хитова визия и милионите и гледания в нета. Деветото място отиде за женското начало в атака – Деница Гаджева. 8 точки получи Александра Богданска, която не се страхува да я сочат с пръст, даже напротив. На седмо място поставихме Кали, която скандално философства с диплома. Шестицата съвсем заслужено грабна мисис каквото си поиска, Антония Петрова, за която скандалът е карма.
Пето място за кадифения глас на Рут Колева, който умее да взима скандалджийски октави. Едно място под челната тройка в класацията ни за скандални жени остана стремителната дама в червено Миглена Ангелова. А ето и кои родни амазонки заеха челните места днес. Илияна Беновска. Златната или гнилата ябълка ще каже историята и троловете. Но е факт, че Стив Джобс щеше да я хареса, ако беше успяла и да отхапя от ябълката, преди да я хвърли към новоизбрания президент Румен Радев. Беновска може би трябва да работи в плод и зеленчук. Толкова ябълки нахвърлят, че не знам. Някои хора се хранят с това. По този начин да се покажат и те получават успокояване, като го направят. Вероятно тя получава успокояване, въпреки че сега ябълки, и добре па ябълки сега. Наистина ли тази е хвърлила ябълка към президент? Тази много вива. Към кой президент? Към новия ли? Дед прилича на Албънди. Не е крив този, който хвърля ябълката, а този, който не успява да я хване. И не се о, разбира се. Това да влезнеш в президентство и да хвърляш ябълки по президента, по премиера направо. Трябва да си много смел. Аз не бих, но аз не бих и от достоинство. И трябва да измислим легенда за ябълката сега, за аджива, защо пък точно ябълка. И си имам и втора, те взеха първата, втория път, като се опита да хвърли, те взеха първата, тя да отиде да вземе друга. Окей, успокойте се малко. На мен е направо впечатление, че всеки път, когато политиците нещо и кажат навъпреки, тя директно ги захапва. Тя е такова, тази знаете ли какво? Тя е питбул. Тя захапва, не пуска и смачква коста. Разфасована, настривана прах прави. Освен на терена на политическата журналистика, Беновска успя да спретне скандалче и в шоу-бизнеса. И то не с кого да е, а с госпожа Мулти, Дарина Павлова, по време на шоуто «България търси талант». Безспорно интелигентна жена и не знам защо търси по този скандален начин да се реализира това. Може би е някакъв вътрешен дефицит такъв и се опитва да дърпа внимание, не знам. Бронз за острия език народната журналистика, която обича много да пали пожари, може би за да дойде конкретен пожарникар, който да ги потуши. Как Беновска ще е с бронз, приятели, в нашата класация днес? Просто главата не ми го побира, но няма как. За сребро в категорията скандал си трябват малко кокаин, каране в нетрезво състояние по Раковски и полицейски арест за разкош. Ето я, като по учебник. Жана Бергендорф. Безспорният талант и за пеене, и за скандали. Ексцентричната мацка умее по невероятен начин да редува. Хитарест, хитарест. Направи няколко хубави песни момичето. Стискам и палци да се обрала и да е проумяла, че това не е пъти. Тя всъщност си е както всички едни звезди по света го правят, нали? Дай сега ще пошмъркаме малко, дай малко по тревица ще попушим. Да, вярно, завъртат се едни хонорари, едни пари, вече можеш да си купуваш всякакви неща, нали? Окей, ама не за сметка на работата. Малко ще ни фанат патрулките, малко ще ни попребие гаджето. Нещо интересно, честно казано. Ама измислете нещо ново, бе, какво е това сега? Жана изби рибата с появата си на сцената. За съжаление обаче, изби и тиражите на жълтите вестници, като заби шамар на гаджето си. Сби се в нощен клуб и тотално изби каракометъра, след като полицаи я заловиха с кокаин. И най-големите поп-звезди по света са имали точно такива скандали. Това си е нормално, това е част от тях. Те взимат наркотици, да, те пият, да, те са звезди, те са артисти, те правят тези неща. Ние не очакваме от тях, те да седят в тях и да са примерни домакини. Ай, ма не, и аз не съм от манастира, нали, естествено, но наркотиците са лоши. Ние все пак поздравяваме Жана за смелостта да говори за проблема си с наркотиците, защото това е най-голямата крачка към неговото разрешаване. За това си иска смелост. Да излезеш и да кажеш, аз имам проблем с наркотиците. Браво. Последните тук интервюта, които съм гледала нейни, дава заявка, че вече не употребява забранени субстанции. Това е много хубаво, защото
По някакъв начин това може да изкапе кариерата тотално, а не е добре, защото тя не сте много талантлива. Сребро за Жана Бергендорф, защото талантът има нужда от подкрепа. Това, уважаеми, талантът не понася на всеки. Виж, на мен щеш да ми понесе, ама... Как да е? Кой за каквото е учил, така че ще продължа да си декламирам с патос и изнесен глас тия анонси, тъй като е време за златния медал в категорията скандална жена. И той ще блести перфектно на загорелите и гърди. В смисъл, те не са загорели, по тях са загорели. А те са изгорели на Малдивите и от солариум в манастирски ливади. Коя е номер едно да я чуеме? Директно от Силиконовата долина пристига златното ни момиче днес – Николета Лозанова! Тя е точно пример за това как можеш добре да менажираш скандала и той да работи за теб. При нея скандала е всеки дневи. То не са стилно обличане, то не са прически, то не са... Стати, измислици, какво ли не? Оф, за... Значи аз просто ще стана в този момент и ще си тръгна. Това е мой коментар. Осмото тепе на Пловдив. 14-тият играч на терена. Сексът в бутилка от парфюм. Николета Лозанова превръща всичко, до което се докосне. Скандал! Тя няма личен... живот. Всичко е слава. Моите момичета трябва да си зададат въпроса, абе, аз ще мога ли да платя цената, за да живея като Николета Лозанова? Защото хората си мислят, че нали, гледат я лъскава, добре облечен, нагласена, супер, ама това струва много на човека. Нямам предвид само материално, но и материално, разбира се, но не само. Много не ми харесва това. Той е мъж, пък другия мъж, пък при този, пък прискачаш при онзи. То голяма любов, бе, брат. Надявам се да не става дума за пари. Нали? Да, се разберем. Става дума за любов. Николета скандализира и с трансферните прозорци, които периодично отваря в личния си живот. По отношение на плеймейтката, тандемът Божинов-Михайлов са като гвардейците пред президентството. Винаги един от двамата е на пост. Еми, Евала, мъж и куче, както ги възпиташ? Явно тя ги възпитава идеално. Те нали са футбол, подхвърлят си топката, нали? Тък, тък, тък. Играят си на пащите. Това е филм уникален, но аз смятам, че там пък има голяма любов. Заслужено с всяко сантиметърче от бронзовата й кожа. Първо място за Николета Лозанова и най-сложните движения с ръце в българския ефир. Еми, това беше, уважаеми. Ни-ло удари финалния гонг. Е, сега от жълтата преса ще ни откраднат последното изречение. По-добре да изчакате следващата игра на въпроси и отговори в Мармалад, тъй като Жени и Петко са на път да си кажат и майченото мляко. Останете с Мармаладът.